Фестивал на чуждестранните студенти се проведе в Русенския университет. Аулата на ректората събра заедно момичета и момчета, които са избрали висшето училище за своето следване. Празник, на който вие показвате, че нашите студенти, русенските студенти, сте много радостни да бъдете всички заедно, да бъдете в този прекрасен университет. И наред с това пожелание, което отправяме цялото ръководство, за един наистина весел и щастлив празник искам да ви пожелая още да бъдете здрави, да бъдете винаги усмихнати, да нямате никакви проблеми в училище, в аванс да ви пожелая заверки по всичко и само шестици. Бъдете живи и здрави и много успехи и радости! По традиция, чуждестранните студенти в Русенския университет пяха и танцуваха заедно. Различното тази година беше изпълнението на български народни танци. В Русенския университет се обучават близо 500 чуждестранни студенти от 11 държави.